Служители на общинската полиция Корс, полицаи и доброволци раздаваха маски за многократна употреба на пенсионерите, които не разполагаха с такива. Чакащите пред пощата в Хасково спазваха и дистанцията от 2 метра. Много е добре. Няма тъпченица, няма притеснение, няма нищо. Касите работят, не се притеснявам. Като се спазвам всичко, се ходят с ръкавички, нямам проблем. Само вкъщи се стоя. А кой ви пазарува? Жената ходи. Пенсиите се изплащат заедно с великденските добавки от 40 лева. Не съм доволна. С 230 лева ви колко дена можете да живеете, като си платите тока, водата, телефона, кабела и интернета, за да можете да си говорите с децата? За ядене остават ли? Пет каси ще обслужат приоритетно пенсионерите на 60 години до 12 часа всеки работен ден от периода на изплащане. Допълнителните мерки са за територията на пощенските станции в Хасково и селата от общината. Пространствата около пощенските клонове ще бъдат дезинфекцирани през няколко часа. Клиентите на пощите на възраст под 60 години ще бъдат обслужени след 12 часа. Край банкоматите също ще има представители на органите на реда.